Ето и нашите два ръкава. Готови и сплетени. Единият стана малко по-широк, другия малко по-стегнато съм плела и по-тесен. Но предполагам, че ще се разшири и с течение на времето ще се заеме определената форма. В моя случай редовете излезнаха 25 реда на брой. Ето и жилетката като цяло. Много хубаво се получи. Почти както го исках. С малко изключение на ръкавици. Но това според мен не е толкова голям проблем. И няма нужда да се разплита, защото преждата става друга, после плетката става съвсем различно. Малко ще се разшири. То пък и да се разшири малко, то ще е нещо много минимално. А пък така е плетено ръчно. Винаги има малко несъвпадения. Но като цяло, като форма, общо взето ми харесва много добре. Но просто ще трябва да се прави още една, за да може да се усъвършенстваме и да се ошлайфаме. Довиждане, приятели, и до нови срещи!